Здравейте! Днес ще си говорим за свойствата на степените или какви действия можем да извършваме с степени. Степените са част от материала за 6-ти клас по алгебра. А сега за разведряване ще започна с една история. Попитали бащата на алгебрата, Ал-Хорезми, какво е човек? Той отговорил: човекът с морал е числото 1. Ако добавим и красота към него, ще добавим една нуличка и става 10. Ако добавим богатство, добавяме още една нуличка, става 100. Ако има и благороднически произход, ще добавим още една нула и стойността му вече ще е 1000. Но ако по някаква причина премахнем морала, то тогава стойността на човека остава само празни нули. И така, нека сега се върнем на нашия урок за свойствата на степени. Може би за тези от вас, които са завършили 6-ти клас по математика, си спомнят този материал. Ако имате нужда от преговор, сега е момента, или от попълване на някои празнини. Надявам се това видео да помогне. И така, за степените знаете, че какво е степента? Всъщност тя представлява умножение на равни множители n на брой пъти, като n е степенния показател. И в алгебрата записваме често букви, символи, за да представим някакви общи свойства и да търсим общи методи за решаването на дадени проблеми и задачи. И така, тук виждате, в началото съм записала основната форма на степента. А се нарича основа, а n е степенен показател. Т.е. колко пъти ще умножим числото А с себе си. N на брой пъти. И сега за конкретика А може да бъде заместено с цяло число, може да е положително, може да е отрицателно, може да е десетична дроб, може да е смесено число. Но нека да започнем с свойствата на степените. И първото от тях е умножение на степени с равни основи. Как ще умножим числата 2 на 2 по 2 на 3? Ами нека си разпишем. 2 на 2 казахме, трябва да умножим основата 2, колкото пъти е числото на степенния показател. 2 пъти. Пишем си 2 по 2. И продължаваме. Умножено по. Следва 2 на 3 степен. Значи ще имаме 3 множителя двойки по 2 по 2 по 2. Или това е 2 на колко са общо двойките? 5, значи 2 на 5 степен. Тя се получава като съберем степените показатели на двата множителя. Значи 2 на 2 по 2 на 3 е равно на 2 на 2 плюс 3 степен. Или 2 на степен 2 плюс 3. Така, това е много удобно, когато имаме особено големи степени, като например 2 на 12 по 2 на 9. Няма да разписваме 12 пъти 2 по 2 по 2 и след това още 9. Ами, всъщност, разбираме, че това нещо може да се представи като 2 на степен 12 плюс 9, или това е 2 на 21 степен. И от тук извеждаме правилото, че А на степен m по А на степен n е равно на А на степен m плюс n. Като А може да бъде най-разнообразно число по вид. Важното в случая е, че двата множителя са с една и съща основа. Продължаваме с следващото свойство – деление на степени с равни основи. Нека се опитаме да разделим 2 на 3 на 2 на 2.
Разписваме си подробно. 2 на трета е 2 по 2 по 2, а 2 на втора е 2 по 2. Можем да съкратим, виждате, еднакви множители в числител и знаменател, откъдето ще остане само една двойчица в числителя, което е 2 на първа степен. Или това нещо, в крайна сметка, се свежда до следното правило. Когато делим степени с равни основи а на m-та степен върху а на n-та, това е равно на а на степен m минус n. Преписваме основата, степения показател изваждаме. Така, проминаваме натам. Произведение на степен. Нека сега имаме различни множители, повдигнати на една степен. 2 по 3 цялото на втора степен. Ами може да разглеждаме това произведение 2 по 3 като едно цяло число. Тогава на втора степен, значи ще го имаме два пъти. 2 по 3 умножено 2 по 3. И ако понаредим тук еднаквите множители, ще забележим, че имаме 2 по 2 по 3 по 3. Или 2 на втора по 3 на втора. И от тук правилото, че произведението А по Б на степен М е равно като всеки един от множителите повдигнем на степен М. А на М-та по Б на М-та степен. По подобен начин четвъртото свойство е частно на степен. Ако трябва да повдигнем 3 върху 4 на степен трета, разписваме подробно 3 четвърти по 3 четвърти по 3 четвърти, което е 3 на трета върху 4 на трета. И виждате отдолу нашето правило, записано в алгебрична форма. И последно, как степенуваме степени? 2 на втора цялото на трета. Разписваме си 2 на втора по 2 на втора по 2 на втора, или това е 2 на степен от първото правило, от първото свойство. Когато умножаваме степени с равни основи, то преписваме основата и степенният показател е сбора на степените показатели на всеки множител. Т.е. имаме 2 на степен 2 плюс 2 плюс 2 и това е 2 на 6, което е всъщност 2 на степен 2 по 3. Умножаваме степените показатели тук. За разлика при първото свойство, където имахме събиране. Ето го първото свойство, имаме умножение на степени с равни основи и събирахме степените показатели, то когато степенуваме, умножаваме. А сега за тези от вас, които са по-любознателни, имам един пример предизвикателство. На какво е равно според вас хикс на степен 2, цялото на степен 3, цялото на степен 5? Един жокер от мен. Започнете отвътре навън с действията. Ами това беше всичко от мен. Надявам се, си преговорихте действията с степени. До скоро!